Здравейте, аз съм Шаро Хекс, както виждате днес играваме Minecraft Build Battle. И пичове, да видим днес как ще се представим. Направих една игра за загрявка. Завърших. По-добре да не знаете на коя позиция. Гейминг конзол, фонтан. Добре, гейминг конзоли сме правили. Така че добре, дайте фонтан. Дайте фонтан. А така, пичове, сега ще направим най-якия фонтан. Тука за какво се сетих, просто беда ми е фантазията. Плюс 18, направо. О, боже, това някой го направи направо, ще му пиша 6 плюс за креативност. Ау, така. Не, тъй няма да стане, добре. Чайте сега. Ето така да бъде. Бомба, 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 бомба. Думпс, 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 думпс. Я да ви мисля. Ще го направим ли еднакво? О, че още как? О, фак. С какъв акъл го сложих наобратно просто? Не ми е ясно. Опа. Дали ще направя най-якия фонтан, апи човек, как мисля? Мен малко не ми се вярва, защото аз съм взев с тия неща малко. Така, много. Ох, пак тръгнах да го обръщам. Тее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 еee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 e
тука. Мисля да го направя по-така. След което да наслагам слабчета. И... чеца. Ще го направя като фонтана в дупница. То пък е един фонтан, който не работи от 1000 години. Чакай сега. То не е такъв дема, аз ще го направя такъв тоя. Тук смятам да му сложа осветление. Да, само че тук не съм го доправил. Ето така. След което смятам, ето тук да пусна водата. Само че отдолу естествено ще направя друг такъв слой. И май ще се наложи да го разширя малко. Защото това отстрани ще му е твърде тясно. Ами... да... но често казано май ще стане як фонтан. Нямам никаква идея. Правя го малко официално така. Пък да видим. Я да видим сега. Така. Так се путаме с по едно блокче напред той. Иначе пак така ще го оставим. Опа, така няма да стане красиво. Стълбичката. Така. И ето така. Само с по едно блокче напред ще го избутам, за да може водата да не прилива. Иначе ще стане доста гробничко май. Често казано, аз съм лош билдър. Единствено ми трябва време, за да измисля нещо красиво. Тъй че няма да се очудя, ако това нещо не му хареса на абсолютно никой. Обичам да билдвам, но проблема е, че на мен ми отнема твърде много време, за да построя нещо. Така. Ами, пичове, не знам. Дали фонтана изглежда добре или не, често казано, не ми дреме много. Това връх обаче не ме кефи, сигурно и вас не ви кефи. Затова имам идея как ще го направим. Опа, тъй няма да стане. Ето така. Така. Дем. Тия слагове затова ги мрази, защото са много шибани. Абе, гледайте какви глупости върша! Така. Не. Няма ми стигне времето. Не. Няма да ми стигне времето, за да направя две такива.
Абсурд да ми стигне времето за две такива. Знаете ли какво? Ами, пичове, поне се постарах да видим сега другите какво са направили. Така, започваме с първото и... Ей, брат, много яко ти е станало. Епично. Въпреки, че повечето хора държат... О, боже, боже, боже. Аз трябва да добавя такива водни ефекти. Такъв фонтан и баба може да направи. Просто един прът нагоре и да пръска от него. Same here. Грозно. What? Даже и вътре сложил се пи брал, брат. Отново, нищо впечатляващо. Еми, до сега като гледам, моя фонтан трябва да е поне в топ 3. Ако така са и на останалите. Кой пише subscribe? Ами, това е good, често казано. Дай то пич, държи good. Браво, брат. На едно мнение сме. Евала, евала, дай 5 точки. Каква е тая глупост, абе, аз за първи път да, да не си направя скайпа на отпочиващи и някой трябва да спами. Хората дават супер бет на тия неща, аз дам окей. И това е майна. Йой. Тъй като гледам, дават good, дават epic някакъв. Той е окей. Ами, като гледам повечето не гласува, той я дава epic на това, what the fuck. Брат, какво преживем? Не, не. Пак дава окей, защото има фонтанчета някакви, ама не ме кефят. Това е яко, но често казано ще му дам good на той. Защото това тук долу не ме кефи. Защо? Да, пеките са много добра идея. Пак ще му дам good, защото вътре го е направил така, че водата да е навсякъде. И аз съм втори. Бях на коса ме, топ пич ме би. Браво, брат. Евала. Да, ако бях добавил такива ефектчета, може и аз да спечеля, не знам. Но все тая второ място не е никак зле. След като преди фейлнах да отида на 12-то място, а сега второ, доста по-добре. Тъпичове, това ще бъде всичко това видео, надявам се Билд Батълът да ви е харесал, ако е така мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сидите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките социални мрежи може да намерите до описанието и броича гледахте. Бай-бай!